Слава на Бога! Има красиво Божие присъствие, осезаемо за духът ни, за душата ни. Толкова е красиво. Голяма привилегия имаме. Господ да бъде наш Бог. Забравили сме какво е да живееш без Бога. Повече от 25-6 години съм вярващ. И съм забравил какво е да се страхуваш от утрешния ден. Толкова му имаме доверие. Не знаем какво е утре, но знаем кой е Той. Ние му имаме доверие. Всичко ни е дал. За всичко се грижи. Той е баща. Ние сме изключително благословени хора. Вземи Божието всеоръжие. Това е трета проповед, която е в една посока. Почивката беше първата седмица. Помните ли? Миналата седмица говорихме за силата на думите. А днес какво оръжие Бог ни е дал. И трите са в синхрон. Те са в една посока. Когато говорим за духовно воюване, винаги трябва да помним, че ние не сме сътворени за да воюваме. Налага се. Имаме враг. Но идеята за сътворението не е била битки, войни, сблъсъци. Бог не е създал за това. Той не е създал, за да има взаимоотношения с нас. Това е целта и никога не трябва да забравяме. Колкото и голяма да е битката, през която преминаваме от време на време, никога не трябва да сваляме погледа си от Господа и да се вторачваме в битката и във врага ни. Това е грешка, която сме правили преди доста години. Това бе учението по онова време. И се спомням как Бог някак бе оставен настрани и цялата молитва, целият фокус на ежедневието ни едва ли не се занимавахме с духовни войни, сблъсъци, родове и сортове, демони, бесове. Някои от вас се спомнят. Това е грешка. Да, врага е реален. Самия Бог ни казва, че имаме противник и това е Сатана, дявола. И целта на това същество е да ни отдели от Бога, така както направи с Адам. Да ни излъжи и да скрие Бог от лицето ни, от очите ни. Да, врага ни е реално същество, но той не е обект на нашето внимание. Кой е обекта на нашето внимание? Бог. Бог. Никога не трябва да сваляме фокуса от Него. Той е прицелната точка. Когато преминаваме през трудности, не се подлъгвайте да се вторачвате в проблема. Гледайте си Господа. Той е този, който решава проблема. Да, не ще говорим, реално същество е враг на душите ни. Но Бог ни е дал всичко необходимо, за да побеждаваме над Него. Всъщност, самия Бог го победи чрез Христос на кръста. Нали? Той е победен враг, детрониран, обезоръжен, осъществуващ. И Той може да стъпи в живота ни, ако му дадем повод с грях или ако ни излъжи. Той е наречен баща на лъжата. В него каза няма истина, перифразирам Исусов стих. Той е човекоубиец, защото не устоява в истината, понеже в него няма истина. Той е лъжец и баща на лъжата. Не трябва да се вторачваме в него. Трябва да се гледаме Господа. И да знаем, когато възникне атака и трудност, как да я преодоляваме в името на Бога и в всеоръжието,
което Той ни е дал. Това е Неговото оръжие, което Той даде на теб и мен. Ефесяни 6 глава, 10 и 11 стих. Най-после заяквайте в Господа. Много интересно. Не казва заяквайте в себе си, разбираме ли? А заяквайте в Господа. Това все е едно малко дете, което заяква в баща си. Разчита на друга личност. Разчита на неговата мощ, на неговата сила. Успявам да го кажа. Много е важно е всяка дума в Библията. Заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Важно е колко могъщ е Той. Не колко тъмен е врага. Колко силен е Бог. Заяквайте в Него, в силата на Неговото могъщество. И надолу в контекста казва, облечете се в Божието всеоръжие. Това всеоръжие е Негово. То е наречено Божие всеоръжие. И Той го дава на теб и мен, на нас, на всеки вярващ. Не само на презвитерите, а на всеки. Защо ни трябва всеоръжието? Защо ни трябва да заякваме в мощта на Бога? За да може да устоите срещу хитростите на дявола. Дявола какъв е тук определен? Хитър, лукав. Подмамва, лъжи. Какво беше? Краде, коли и убива. Той е баща на лъжата. Това е основата му. И Павел казва, заяквайте в Господа, облечете се оръжието на Бога. 12 и 13 стих. Защото нашата борба, реална съществуваща, има борба. Тя не е целта. Не се вторачвайте в битката. Гледайте си Господа. Това е ключът за победата. Нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу началствата, срещу властите, срещу духовните сили на нечестието в небесни места. Кой стих е това? 13, да. Затова вземете Божието всеоръжие, за да можете да противостоите в злия ден и като надвиете на всичко, да устоите. Да устояваме срещу хитростите на дявола. Нали така пише? И да устояваме в какво? Който устои до край. В какво? В вярата, хора. Врагът на душите ни ще спретне всичко възможно, за да те скъса от вярата ти. Защото вярата в Исус те спасява. И ако загубиш вярата си, губиш живота си, спасението си. Така ли е? Ще спретне всичко възможно. И най-вече той работи с лъжи. Как отиде при нашия прадядо? Истина ли каза? Постави под съмнение истинността на Бога. Истина ли? Така ли ви каза? Не. Ако ти хапнеш, Ева, ще станеш като Бога, ще се отворят очите, ще виждаш всичко и ще разпознаваш и добро и зло, като Него ще си. Винаги дявол идва да разруши или да постави под съмнение Божието Слово. В 2 Коринтини 10.4 ни се казва, защото оръжията, с които воюваме, не са плътски, но пред Бога са силни. Тези оръжия Бог ни ги е дал. Те имат сила. Ще кажа нещо и отново ще ви припомня, че нашите очи не трябва да са вторачени в битката. Ето на този слайд ви изкарвам, ето в поднебесната има духовни сили на нечестието в небесните места, власти, господства, нали? Къде сме ние, вярващите днес? Не трябва да се вторачваме надолу, защото ние сме горе, при Него, в Него, седящи с Него. Така ли? Ето този човек е разумен християнин. Той не се вторачва в битката, която е под него. Запомнете, битката е под нас. Под нас. Защото позицията на вярващия е с Христос.
Ние не се борим нагоре. Ние се борим надолу. От такава позиция. Нали разбрахте какво ви казах? Този човек е разумен християнин. Той си почива в Христос. Разчита и заяква на Неговото могъщество, на Неговото име, на оръжията, които Той му е дал. Той не се е вторачил колко черен е кара станчото. Нали? Тактика и челом, аз как да го победя. Преди време си спомням, толкова бяхме залитнали в това духовно воюване, че имах чувство, че 90% от проповедите и 90% от молитвата преминаваше в духовни сблъсъци и воювания. И в кавички казвам, бяхме станали експерти в демонология. Знаехме кой род и сорт, почти цвета на очите на кара станчото, но в крайна сметка ние не познавахме Бога. Трагично е било. Ние сме призовани да познаваме Него. И чрез Него, когато възникне атака и проблем, да я преодолеем. И пак казвам, не трябва да се вторачваме в проблема, във врага ни. Трябва да се гледаме Господа. Защо този човек си почива в Христос? Защото дявола няма да бъде победен. Ние нямаме, задача да го победим. Знаете ли защо? Защото той вече е победен. Разбираме ли? Исус го победи на кръста преди 2000 години. Ние не се борим към победа и за победа. Ние воюваме от победа. Затова ви дадах на този слайд. Ето така се воюва. От победа. Реални ли са тези същества? Да, реални са. Къде стои обаче този вярващ? Отдясно. Отдясно, докато аз положа враговете ти за твое подножие. Помни къде си. Колкото и черен да е черна тъмнината, ти си почивай в светлината. Тя е под тебе тъмнината. Ние сме в Христос. Та Евреи 2.14 ни казва, че Исус унищожи чрез смъртта този, който има властта. Тогава дявол имаше власт на тая земя. Помежду другото, кой му е даде? Адам, за съжаление. Нашия прадядо му е предостави. Затова, когато Сатана изкушаваше Христос, той каза, погледни всички тези царства, тази власт, всичко това на мене е дадено, предадено. И аз се давам на когото ща. Бог не е предал земята на дявола. Предната проповед ви казах, че небесата са небеса на Господа, а земята той даде на човеците. И цялата власт, която имаше Адам над земята, е дадена новия си господар, кавички. Падна. Предадохме властта. Но дойде втория Адам. Това е Христос, нали? Адам е човек, втория човек. От небето обаче. И той победи врага ни. Победи го чрез смъртта. Този, който има властта, т.е. дявол, Евреи 2.14, той го детронира. Дяволът не е унищожен като същество, но е взета властта му. Той няма повече власт над изкупените Божии деца. Помните Исус какво каза? Даде ми се всяка власт на небето и на земята. После той даде тая власт отново на Адамовците в него обаче, на мене и тебе. Давам ви всяка власт. Помните, нали? Колосяни 2.15 ни казват и като обезоръжи началствата и властите. Нашата борба е срещу началствата и власти, но те са какво? Оголени, с разредени редици. Нямат оръжие. Той ги обезоръжи. И тогава как събарят от време на време? Като не излъжат. Или като дадем повод с грях. Просто не изискват. Изстъпват в живота. Иначе не могат. Не могат. Ние сме купени, ние сме друго притежание вече. Бяхме под ръката му. Библията казва, от когото бяха уловени живи, за да вършат неговата воля. Перифразирам.
Но сега Христос дойде и ни откупи от ръката на врага ни. И ни пресели от тъмнината в царството на своя възлюбен Син. Ние не сме под ръката на дявола. Той вече не ни притежава. Но ако сме неразумни и дадем повод с грях, той ще стъпи и ще руши. Ще коли, ще убива и взаимоотношения, ще чупи здраве и всичко. Или ако ни излъжи. Той е майстор на лъжата. И ако ние не сме утвърдени върху истината, сетете се колко лесно ще надръпне. Затова имаме оръжие. Да помни, битката ни е от позиция на победа в Христос. Да не си посмял да слизаш долу. Ще загубиш. Тук съм прекарал дълго време в християнския си живот. Години и не искам да се спомням за онези в кавички доктрини. Ние сме горе. Реален е сблъсъка, не го отричам. Но ние нямаме работа там. Да умуваме кой, какъв род, сорт, ама как ще стане, как ще го надвия, почивай си в Господа. Имаш Божието всеоръжие, дръж очите си върху Господа, откъдето иде помощта ни. В името Му имаме всичко. В оръжието Му ще видим 7-те бойни снаряжения върху нас. Мисля, че американската армия ще ни завижда. Толкова добре сме въоръжени. Всичко, което ни е нужно, го имаме в всеоръжието. Ето го. Божието всеоръжие с 7-те му части. Пак казвам, това е Божието всеоръжие. Божието всеоръжие. Не забравяй. Неговите оръжията, с които воюваме пред Бога, са силни. Ето ги. Всичко това Той ни ги е дал. Божието всеоръжие е Негово. Какво трябва да правим? Трябва да го вземем. Затова каза, вземете това, което съм ви дал. Перифразирам. И стойте на друго място. 3 или 4 пъти може да си го видите от 14 стих на 6, на Ефесяни 6 глава до 18. Или се казва стойте или вземете. Стойте или вземете. Никъде не се казва заслужете, изработете, постигнете. Божието съоръжие не е за презвитерите. То е за всеки вярващ. И то ти се дава даром на теб и мен. Просто го вземи. Едно време го вземахме, така, се научили добронамерени хора, но помните ли, физически го обличахме това нещо. Ставаш сутринта и почваш. Препасвам се с пояса на истината. Обличам правата за бронен нагръдник. И толкова сме се вторачвали в това да го облечем и сме пропускали същността на елементите му. Не, това е начин на живот, това е позиция. Състояние, в което ти и аз сме поканени да стоим. Елате, вземете Божието съоръжие. И сетете се колко виновен съм се чувствал, когато съм пропуснал да си го облека в кавички. И като се случи нещо и си казвам, аз не съм си го облякал. Помните, нали? Аз не ща да се спомням. Мерси. Но така е, добронамерени хора, не ги съдя. Но това няма смисъл. Важно е да живееш, да стоиш с вяра в това. Не е необходимо да казваш какво правиш. Защото ти и да го обличаш физически с думи, ако не го вярваш, се тая. Няма смисъл. И защо трябва на друга ден пак да го обличаш? То годност 24 часа ли има? Вечер го събличаш. Не, ние живеем в това. Разбираме ли? Няма нужда физически да правиш нещо. Така. Та чрез Божието съоръжие ние устояваме над хитростите на нашия враг. Пак казвам, състояние и позиция е, в което ти и аз сме поканани да влезем, да стоим, да го вземем това всеоръжие. И трябва да знаем, че всяка една от тези 7 съставни части, които го образуват, така да кажа, има си своята роля, своята цел, своето предназначение. И те се различават, образувайки
как да кажа, това е... Всичко ти трябва, за да бъдеш добър войник, нали? Не можеш да кажеш, това е най-важното. Не, трябва ти и това, и това, и това, и това, и това. Извинявайте, и 7-те части. Някои от тях са защитни. Някои от тях обаче са нападателни. Нали? И днес ще поговорим за всяка една от тях по-малко. Откъде започва? И аз вярвам, че има и последователността от значение в Библията. Не случайно първо е споменат колана. И знаем колко са важни коланите на един войник. То, помежду другото, то крепи всички други оръжия, които са върху нас. Няма ли колан, кръста не е стегнат и не можеш да носиш нищо. Колана е от основно значение. И кой е колана според Ефесяни? 14 стих казва и така: стойте, препасани с истината през кръста си. Тоест, истината вече ви е дадена, искам да стоите в нея. Не изработвайте истината, търсете истината. Не, ние сме намерили, това е Исус Христос. Божието Слово е истина, нали? Благовестието. И тук Павел казва, като дойде врага, искам да стоите в истината. Така ще устоявате, като стоите в истината. Иоанн 17:17 ни казва: освети ги, татко, това е Исусова молитва, чрез истината. Твоето слово е истина. Но коя е истината в Библията? Стария завет или Новия завет? В Стария завет се държа само олицетворение на знанието на истината, но не и самата същност на нещата. Защото ако Стария завет бе дал истината на евреите, те щяха да бъдат свободни, но не бяха. Истината е Исус. Истината е благовестието. И в Ефесяни 1:13 ни се казва словото на истината, тиренци, благовестието на нашето спасение, перифразирам. Благата вест за Исус, какво Той е направил за нас, е истината. Има нещо интересно относно истината, че истината трябва да бъде позната, усвоена, разбрана, да имаш откровение за истината, за да те ползва. Така ли е? Защото истината може да я чуеш, но ако не я разбереш, ако не я усвоиш, ако не я познаеш, тя няма да те направи свободен. Нали? В един момент в моя живот дойде истината. И някак сърцето ми, това е работа на Господа, нали? Светия Дух, отвори моето сърце. И аз разбрах, защото плът и кръв не могат да ни открият. Нали така каза Господ на Петър? Петре, блажен си. Защото плът и кръв не могат да ти открият тези неща. И Харвард да завършиш, същата работа. Не може професор да ти даде откровение, само Бог. И ти си блажен, Петре, и ние сме блажени. Той ни откри. Изведнъж това слово придоби съвсем различно значение. Аз чувах като малък. Идваха баби, които да подават там, правят ритуали, казват Христос воскресе, но аз не разбирах какво говорят тези хора. Знаех, че е нещо религиозно, но нищо не схващах. Но дойде ден, когато тази истина ме озари. И аз получих откровение, разбиране, и аз познах истината и аз станах свободен. Бях на около 18 години. Така до 45. И тази истина аз трябва да я държа, защото веднъж разбрал, познал, не означава за винаги познал и разбрал. Нали? Тази истина трябва да се стои в нея. Трябва да се слуша, да се слуша, да се слуша. Словото на истината, когато се усвои, когато се разбере, познае се, носи свобода. Имаме ли нужда от свобода? О, имаме. И само истината ще ни прави свободни. Коя е противоотровата за една лъжа? Истината.
Когато врага дойде и подхвърли нещо на Исус, той къде тръгва да... Как реагира той? С истината. Писано е, помните ли? След малко ще спомена това, защото там е меча вече. Втората част, втори елемент на всеоръжието. Много интересно. След като си познал истината, тази истина ти е облякла в правда. Защото Евангелието, в него се открива правдата, която е от Бога, въз основа на вяра, смело. Виждате ли, има и последователност дори в Божието всеоръжие. Истината, колана, истината открива правдата, която е от Бога. И в тази правда ти трябва да пазиш кое? Това е бронен нагръдник. Той къде се слага? На прасеца? Не, на гърдите. Под гърдите какво има? Сърце. И там е битката. Там е битката. Защото с какво вярва човек? С прасец? С сърце вярва човек. И там е битката. Това сърце трябва да бъде пазено. То трябва да стои. Защото в същия контекст, в 14 стих на 6 глава на Ефесяни, като казва: стойте препасани с истината и облечени в правда за броя на гръдник, означава: аз съм ви дал правдата и искам да стоите в нея. Разбираме ли? Това е чрез вяра. Как стоиш във вяра? В Христос. Чрез вяра. Римляни 5:17. Правдата ни е дар от Бога. Тя не може да бъде изработена, заслужена, постигната. Не може. Правдата е подарък. Исаия 54. 54 след коя глава е според вас? 53. А какво пишеш в 53 глава на Исаия? Какъв образ там виждате? Христос. Преди време имах такава проповед, ако ще Господ, ще поговорим пак. Огромната разлика в Исаия 52 глава. Прочетете си тези 3 глави и ще видите огромна разлика. В края на 51, 52 глава. Каква мъка е в живота на евреите. И когато идва Христос, как след това следващите глави се променят. Каза: аз повече няма да се разневя. Защо? Някъде там по трасето на 54 глава. Защото вече Исус е даден. Уникално е там. 52, 3, 4 глава. И затова ви казах, след коя глава е 54-та? След 53-та. Тоест, след кръста. Какво ни се казва в 17 стих? Правдата им. На кого? На народа ми. Е от тях ли е правдата им? От мен, казва Господ. Той е Господ, наша правда. Помните ли това? Така че искаш ли да бъдеш праведен? Вземи праведността от Бога. Зато и Павел казва: без да имам за своя правда, моя лична, онази, която е чрез закони, правила, церемонии и така нататък. А правдата, която е от Бога, въз основа на вяра. Амин? Харесвам също Исаия 61. И тя е след 53-та. Той ме облече с одежда на спасение. Кой може да се спаси? Питаха Исус. И той как им отговори? За човеците това е невъзможно, момчета. Но за Бога всичко е възможно. И това, което беше невъзможно за закона, т.е. да не оправдае, Бог го извърши, като изпрати своя син в плът, подобно на греховната, и осъди греховете в плътта. Твоите и моите грехове бяха съдени преди 2000 години в плътта на Сина Божий. Ние вече бяхме съдени. Всеки наш грях получи отплата, но не върху твоя моя врат, а върху главата на Христос дойде целият ни грях. Как да не го оценяваш, как да не го обичаш, той Господ.
Да се връщам на Исаия 61:10. Той ме облече с одежда на спасение. Загърна ме с мантия на... Ние нямаме своя правда, хора, ние може да изработим. В най-добрия случай, който ти можеш да направиш максимално най-доброто от твоя живот, на фона на неговата правда, Бог просто казва изцапани дрехи. Не си достоен, не си достоен, не си достоен. Ама аз се старая, не си достоен. Ама аз раздадах всичко. Не ти стига. Ма и тялото ще се дам на изгаряне. Не се погубва и не ти стига. Никой не може да се спаси чрез дела. Ние се спасяваме по благодат, чрез Неговата любов и милост и с подарената вменена праведност, която е Христова. И ако те питам ти праведен ли си, какво трябва да ми отговориш? Да, в Христос. Колко си праведен, колкото Христос. Защото Неговата правда е върху теб и мен. Разбираме ли? И сега в тази правда ти трябва да стоиш. Как я придоби? Чрез вяра. Как ще я запазиш? Чрез вяра. Ами ако дори врага има излъжи, ще се стоиш в истината и ще го гониш. Ще се противиш. На една лъжа, на една неистина се противи с истина. Нали? Филипяни 3:9. Аз ви го перифразирах, но съм ви дал стиха. Правдата, която е от Бога. Тук Павел казва, не искам чрез моя правда, нали, далече от мен. Нали помните това, да не влизаме в стиха? Да нямам своя правда, която е от закона, онази правда, която е от Бога, въз основа на вяра. Римляни 4:24 ни казва, като вярваме в Исус, имаме вменена правда. Неговата правда ни е вменена на нас. Кой ни я вменява? Отец. Отец вменява правдата на Христос върху теб и мен. И ние сме праведни, колкото Христос е праведен, защото носим Неговата правда. Преди бяхме грешни колкото дядо ни беше грешен. Адам имам предвид. Нали? Да, ама аз се старая да бъда добър. Да, може. Ти си добър грешник. Ама аз съм много добър. Добре, тогава много добър грешник си. Нали? Абсолютно. Добър и праведен е различно. А в небето няма да отидат добрите хора, а праведните. Ма аз съм много добър. Добре. Ма е доста смиряващо, нали? Къде остава хвалбата? Изключена е. Към кого трябва да се отдава почет и слава? Към Исус, който ни загърна с мантия на правда и ме облече с одежда на спасение. Няколко други стиха съм ви извадил. 2 Коринтияни 5:21. За да станем ние чрез Него праведни пред Бога. Нали? Бог направи грешен. Перифразирам. Този, който не знаеше грях. За да станем ние чрез Него праведни пред Бога. Исус стана грешен не като извърши грях, а като се отъждестви с нас, с нашите грехове. А ние ставаме праведни не като извършим определени количества правда, а като се отъждествим с Него, ставаме праведни. Той с нас, с нашите грехове, ние с Него в Неговата праведност. Амин? Амин. 1 Коринтияни 1:30. А всичко е от Бога. Нещо подобно беше, перифразирам. Който стана за нас, от Него сте вие, извинете, от Него сте вие в Исус Христос, който стана за нас правда и освещение и... Кой стана за нас правда? Той, Исус. Той е нашата правда. Ние не разполагаме с друга. Нито пък ще бъде приета друга. Ма аз съм много добър. Християнство тогава не е за теб. Християнството е Христос. Цялата почет и слава отиват за Него. Какво каза Йоан Кръстител? Аз трябва да се смалявам, Той трябва да расте. Когато дойде Светия Дух, какво пише? Той добрите хора ще прослави. Не, Той мене ще прослави, Исус ще прослави. Доста отрезвяващо и смиряващо е.
Никой от нас не може да се похвали с нищо пред Бога, освен с кръста на нашия Господ Исус Христос. Амин. Исаия 54, пак след 53 глава, 14 стих. С правда ще се утвърдиш. Искаш ли да бъдеш утвърден пред Бога? Става само с правда. Не с добрина ще се утвърдиш, а с правда. И коя трябва да е праведността върху гърдите ни? Исусовата. Ма трябва да я пазим. Нали? Защото врага ще дойде, ще започне да ти изкарва вина, да изкарва осъждение, да почне да ти внушава. Ма виж сега, ти гледай, пак се изтърва, пак се стъпа на лука, пак направи това, пак направи онова, докато очите ти са върху Господа. Помните как се изцеляваха в Стария Завет ухапаните от змии? Като погледнат към... Какво беше там? Пръчката на Моисей имаше една змия и като погледнат към нея, се изцеляваха. Така и ти и аз, като поглеждаме към Господа, трябва да знаем, че Неговата кръв е достатъчна да ни измие греховете. Да, Библията казва, брате, това ви пише, за да не се грешите. Едно любящо сърце към Бога няма да иска да гази лука. Нали? Не можеш да караш през просото и да живееш както си искаш, ако обичаш Бога. Ако ме обичате, Исус ясно казва, ще се покорявате. Кое ще бъде водящото на едно сърце, което следва Бога? Любовта. Любовта към Бога ще ни води в покорство. Нали? И така че гледай към върлината, гледай към кръста и се спомни, Исусовата кръв ти измива. Затова каза, няма никакво осъждане. За тези, които са добри. Не, за тези, които са в Исус Христос. Ами ако си в дядо Адам, тогава ти си под осъждане. Дядо Адам не носи спасение. Но ако си в Христос, как стана тая работа да съм в Христос? Аз живях 18 години в Адам и вече, помогнете ми да сметнем, до 45 колко е, живее в Христос. 27 години. Същия съм си, същата материя е долу. Но тук позицията е друга. Господаря е друг. Аз съм ново създание. Дамък на стар багаж, стара плът, суркаме, докато съм жив. Но тук вътре е различно. И аз трябва да пазя себе си, утвърден в Христовата праведност, че ми е вменена. Няма осъждане за мен. Амин? Да. Достигаме до третата част на всеоръжието. От 14 си, като е казал, искам да стоите 3 неща. Стойте препасани с истината, стойте облечени в правдата и стойте с крака, обути с готовност чрез благовестието на мира. Тоест благовестието на мира ни е дадено. Стойте в него. Стойте в него. Много често, когато го четем, ние си го тълкуваме само еднозначно и си казваме, готовност за благовестието, аз да тръгна да говоря на хората за Исус. Да, и това го има в нещата, но първо, в крайна сметка, врага като те нападни, как ти се защитаваш, като говориш на други? Нещо не се връзва напълно. Да, не казвам, че не съдържа това откровение. Понякога един текст има многолико откровение или многозначно като откровение. Разбираме ли? Но трябва да знаем, че първо ние трябва да стоим в благовестието на мира за себе си, защото атаката е срещу нас. Разбираме ли? Пак проповядвай, не да спирам. Ама с мъдрост, де. Но не насочвайте това, аз само трябва да проповядвам на хората. Не, първо ти трябва да стоиш в благовестието на мира. И това благовестие е наречено благовестие на какво? На мир. На мир. Лука 6.48 ни казва, помните оная история, когато един човек съгради къща си на пясък. Дойдоха ветровете, перифразирам, дойдоха бурните, вълните и всичката къщата се разхвърча, падна. Защото нямаше здрава основа. Във връзка с Божието съоръжие тук
тези обувки имат допир до нещо, нали? Те са стъпали върху нещо, върху камъка, върху благовестието, върху Христос, нали? И това носи мир. И тук човек, който построи къщата си, изкопа, това е разумният човек, и задълбочи и положи основа на кое? На канара. Христос е канарата. Но и благовестието, Словото, стъпвайки върху него, то е скала за нас, нали? Стабилно е. Краката ти, защото врага идва, нали? Та атакува. И тези обувки имат допир върху нещо. Ето сега идва зимата и ние трябва да сменим зимните гуми, нали? Защото цялото това тони нещо, ламаринено нещо, се крепи върху допира му до асфалта и върху колко сантиметра е някъде? 10 сантиметра квадратни. И ако няма стабилна основа, ако няма добри обувки колата, има да се парзаля. Та по подобен начин е и живота ни. Съпързаляме, ако ние не сме стъпали здраво в обувките на благовестието на мира. Първо за себе си, разбира се, приемете го, така е, не споря, но не го отнасям само като го чета и казвам, аз трябва да проповядвам. Не, първо ти си стъпи на краката. Защото здрави ражда. Нали? Щупени ражда. Затова първо учи себе си в това благовестие. Стъпи здраво. И тогава, когато ти ходиш в мир, какво казва в Лука 10.6? И ако там достигнеш до хора, Бог отвори врата и човека е отворен, това е човека на мира, сина на мира в взаимоотношенията. Човека се отваря за Господа. Какво пише там? Вашия мир ще почива на него. Но ако няма такъв човек, ще се върне към вас. Забелязали ли сте как има затворени за Господа хора? Създава се ситуация или човека понякога е попитал нещо, тръгваш да му говориш, стена, дига гарда. Затворен. Нищо от това, което е в тебе, няма да влезе в него. Но ако там, каза, има някой син на мира, човека се отвори. Нашия мир започва да почива върху него. Оная река започва да го залива и да влиза в него. Нали? Но ако го нямаш, се върне към нас. Много пъти се е случвало и двата варианта. Сетете се какво е чувството, когато човека е отворен, дърпа, гълта. Отворен е, бе. Просто се едно нещо е изтекло от тебе, ама и с чувството е много приятно такова. Нали, помазанието. То се е изтекло и човека е променен, защото моя мир от благовестието е дошъл върху него. Но в други случаи, човека дигнал гарда, все едно страдало си говорил. И усещаш как нищо не е тръгнало от тебе към него. Но това не е твоя отговорност, а негова. Та ходенето в благовестието ще носи мир както на нас, така и на хората, до които отива и които се отварят за него. Нали? Достигаме до четвъртата част на въоръжението. Ще да кажа съоръжението. Въоръжението. Божието съоръжие. Освен всичко това, тук е използвана вече за думата вземете. Просто вземи вярата, като се надигнат огнените стрели на врага. И да атакуват и бомбандират. Как трябва да реагирам? Чрез вяра да се скрия в моя Господ чрез вяра. Да му се доверя. Дигам щита. И така каза, вие ще угасите. Нали така пише надолу? Щита на вярата, с който ще може да угасите всички огнени стрели. Огнени стрели може да са мисли, които да атакуват твоето съзнание. Веднага бръкни в торбата с вярата, нали? И противоустои обратното. Да, има битка. Не оспорвам това. Но нашия поглед трябва да си при Господа. Тази вяра ще угаси огнените стрели на честивие. Те ще дойдат. Ние не можем да спрем атаките. Не можем. Те ще дойдат. Но можем да противостоим и да ги спрем в значение, да ги отблъснем как? С вяра. С вяра. Ето 1 Петрово 5, 8, 9
Казва, перифразирам, дявола, противника ви обикаля като рекаеш лъв и търси кого да погълни. Факт е, че е записано търси, означава, че той не може как да е постоянно да си прави каквото си иска с човека. Той търси. Какво търси? Повод. Място. Нали? Той търси, обикаля и наблюдава. Коя е умната овчица, коя е по-неразумната, да не използвам друга дума. Нали? Коя дава повод? И тогава той с удоволствие за него навлиза, нахлува в живота и с удоволствие краде, коли, убива, руши, чупи. Затова съпротивете му се. Как се съпротивяваме на дявола? Стягаме се, заякваме в себе си, плюиме се на ръцете и казваме от понеделник почвам. Така ли? Не. Оръжията, с които воюваме, те не са плътски. Дявол не се побеждава на инат, нито с силна воля, с силни емоции или с силен глас. Това няма никакво значение. Гласа има значение, вярата обаче. Как се съпротивяваме нему? Стоейки твърди, не лабави, твърди в вярата. Да, огнена стрела идва, реална е, чуваш я, пари, огнена е. Но как противодействаш? Как дигаш този щит? Дигаш щита на вярата и прокламираш. Нали, той е едновременно после с меча. Нали, това е войник. Войник. Всичко ни е дадено в това всеоръжие. Помним Евреи 11 глава, прословутата глава на вярата. И от Стария Завет са изборени героите на вярата, както ги наричаме. Извадил съм ви съвсем малко от 11 глава, 33 и 34 стих. С вяра побеждаваха царства. С две думи, с вяра получаваха обещания. С вяра угасваха силата на огъня. С вяра оздравяваха от болести. И така нататък, и така нататък. Може да се види цялата глава. Как става победата? Затваряха усти на лъвове. Угасваха силата на огъня. Чрез вяра. А вярата има обект. И това не сме ние, обектът е той. Доверие в него. Римляни 4, 20, 21 казва, а се закрепи, за Авраам говори, във вяра. Закрепи се във вяра, в доверие към Бога. И отдаде нему слава. Уверен, че това, което е обещал Бог, в каква е увереността на Авраам? В Бога. Той не гледа на себе си, нито на жена си. Там е отчаиващо. Нали знаем каква е възрастта им? Бог им казва, ще имате дете. Тук трябва вяра. Медицината издиша, телата издишат, всичко. Уверен, че това, което е обещал Бог, той е силен да го изпълни. Това е негова работа. Негов ангажимент. На Бога. Той е обещал, той се знае. Това е вярата. Доверие. Така че ние вземаме щита на вярата и угасяме атаките, когато възникват и атакуват нас. Реагираме с вяра на огнените стрели. Остана нещо. Да. Петата част на оръжието ли сме? Вземете. Или стойте, или вземете. Никога изработете, достигнете, постигнете. Няма да намерите такива думи. Бог ни дава дарно всичко. Не се старай да заслужиш нищо, ще се измориш. Просто го приеми. Просто го приеми. Вземете също за шлем спасението. Много интересно. Шлема кое пази? Прасеца. Главата. Ако под нагръдника има сърце, под шлема какво има? Надявам се да има. Има ум. Шегувам се, да се обиди някой. Има ум. В този ум има различни мисловни процеси. Някои са от нас, някои са от Бога, някои са от врага. Прелитат самолетчета в нас, нали? И сега,
Там ума трябва да си почива. Ако сърцето си почива в правдата, ума къде си почива? В надеждата. Ума си почива в надеждата. Надеждата за спасение. В Първо Солунци 5.8 се казва: нека бъдем трезвени и нека да облечем за бронен нагръдник. Това е много интересно също. Добавка към праведността. Вяра и любов. Защото чрез вяра и любов към Бога ние ставаме праведни. Нали? Това е интересно. Този нагръдник в Ефесяни е наречен нагръдник на правда от същия апостол, а към Солунци Павел пише: нагръдника е вяра и любов. И да турим за шлем. В Ефесяни казва спасението, а там казва надеждата към или за спасение. Спасение на гръцки знаем и содзо, или там как се произнася, което включва освен спасение на душата и снабдяване, и здраве, целият пакет се съдържа в това спасение. Тоест, каквото и да наатакува врага, било финансово, здравословно, от какъвто и сорт да бъде атаката, помни, тук умът ти трябва да си почива в надеждата. Надеждата е онова позитивно очакване за добри неща, които се надяваме да ни се случат. И сега, пак казвам, че нашата надежда трябва да се синхронизира с Божието Слово, а не с нашата плачица. Нали? Намериш ли Слово за твоята и моята ситуация? Гледай го с надежда. Вярвай го в сърцето си и умът ти да го гледа с надежда. Колко Аврам и Сара са вярвали и са надявали всеки месец да се случи детето. И си почивали с надежда в бъдещето, че вече го имат. Ако вярата е имам го, то надеждата е идва. Нали? Надеждата е винаги отправена към бъдещето, не към настоящето. Защото как да се надяваш на нещо, което го виждаш? Но винаги тези неща вървят заедно. Вяра, надежда и любов. Помним оня стих. Псалом 146.5. Блажен онзи. Ние сме блажени. Чиято надежда е в Господа Неговия Бог. Искаш ли да си блажен, и аз и ти? Надявай се на Бога. Ама аз му вярвам. Включи и надежда. Горния етаж да си почива. Нали? Притчи 23.18. Защото наистина има бъдеще и надеждата ти няма да се отсече. Има бъдеще. Има надежда за нас. Аз знае мислите, които имам за вас, да ви дам бъдеще и надежда. Прекрасен стих. Христос е нашата надежда, казва Павел в малките послания. Така че надявай се, пази умът си с надеждата за спасението. Харесвам Исаия 57.10. Тук, това пак е след 53 глава, и тук е образа на тази уморена жена на Израел, на народа на Бога. И казва, уморила си се от дългия път. Понякога живота ни е труден. Уморителен е понякога, нали? Има дълъг път. Аврам колко там години е чакал, докато се роди детето? Не мога да кажа. Забравял съм. Но години е чакал. И тук казва, уморила се от дългия път. Понякога отлаганото очакване изнорява сърцето, нали? Казва в притчи. Днеска то заминава, днеска пак го няма. И понякога сърцето се изнорява. Поучайва се, нали? И тук Исаия казва, ти си се уморила, уморена си от дългия път. Чуйте обаче. Но пак не си казала. Миналата седмица за какво говорихме? Не си казала. Не си помислила. А не си казала. Зато и он един си говорих с Марианчето, Исус не казва
не им каза и не си мислете какво ще едете и какво ще пиете. А не си казвайте. Разбирате ли колко е важна думата ни? Тук Исаия казва, но пак не си казала, няма надежда. Тоест тази жена е оставила надеждата. Оставила е малка искрица надежда, държала е. И чуйте сега, как завършва. Тази надежда какво носи? Намерила си съживление на силата си. Когато те връхлети надежда, и тялото ти даже се съживява, Майя. Така ли? Усещал ли се това? Само един лъч надежда. Така ти изстрелва и адреналина се включва даже. Всичко ти кипи. Духа се съживява в тебе. Тялото реагира. Ума си почива. И ето тук казва, има надежда. Намерила си съживление на силата си. Искаш ли да съживиш силата си в трудността? Надявай се на Бога. Не губи надежда. Затова не си примряла, казва Исаия накрая. Крепеше се, трудно ти беше, измори се. Обаче намери съживление в надеждата. Прекрасен стих на Исаия, нали? И завършвам петия елемент на снаражението с стиха в Евреи 6.18. Имаме. Ще имаме ли или имаме? Имаме. Голямо насърчение. Надеждата винаги те насърчава. Ние, които сме прибягнали да се държим за поставената пред нас надежда. Това е Христос, изкуплението на телата ни, вечния живот и така нататък. Никога не губи надежда. Той е шлема на главата и почивка на ума. Амин. Шести елемент. Божието Слово. Това е меча на духа. В 17 е казано, вземете меча на духа, който е Божието Слово. Исус използваше това Слово, когато врага го атакуваше. Нали? Как отблъскваше Исус атаките на врага? Дяволът идва и му казва, писано е така и така. Много интересно, че дяволът също цитира Библията. Той не се страхува от текстове на Библията. Страхува се, когато това слово е съединено с вяра. Тогава вече се тръгва. Иначе самия текст, той се го цитира даже. Така беше, нали? Но разбира се, има една светска приказка, както дяволът чете Евангелието. Криворазбрано, да те обърка. И светлият ангел идва не с тъмни рога, а с светлинка. Изкарва ти нещо добричко. Изкарано от контекста, неправилно доктринално и те завлича. И ти казва, виж сега, ти пак си имаш вяра в Бога. Четеш си Библийката, молиш се, църквичката. Добър човек си, нали? От най-добрите. Така ще ти изкара добри неща в кавички да ти скри Исус. Това е най-хитрият му ход. Той не идва с рогата, защото нормалната реакция е да го отхвърлим, нали? Той идва като светъл ангел. Малко добринки. Пак си чети Библийката. Пак се самоли. Дявол нямаше проблем с фарисеите, Майя, но когато дойде втория човек от небето, разбута му кошара. Така, връщам се на Словото. Словото е наречено меча на духа. Това е много интересно. Исус казва, че неговите думи са дух и живот. Няма по-голяма мощна атака от наша страна към врага ни, когато изговорим Божието Слово с вяра. С вяра за ситуацията. Ма колко трябва да го говоря? Докато се замини. Дадах ви пример със себе си, преди много отдавна беше, когато имах проблеми с страха.
отне може би 2-3 месеца. Вземах Божието Слово. Еремия казва, Словото ми е като чук, който троши скали. Бум, удрях. Не съм приел дух на страх. Приел съм дух на сила, любов и себевладение. Намирах стихове, които са за моята ситуация. И ги говорех. Бум, бум. И в един момент свобода. Не, че не ме атакувало пак, но е съвсем различно. Затова намери ситуация. Намери слово според твоята ситуация. Вземи го това слово, Бог бди над името си и над словото си и бърза да го изпълни. Словото му каза, няма да се върне празно, но ще изпълни това, за което го изпращам. Перифразирам. Помните ли? Миналата седмица ви дадах стиха. Трябва да вярваме в авторитета и силата на Божието Слово. Зад него стои Духа на Господа. Божието Слово е живо, деятелно, по-остро от всеки меч. Нали така пише? И достигаме до седмата част на оръжието, последната част, но не е маловажна като значение. Това е молитвата. Като се молите в духа, на всяко време, със всякаква молитва. Много интересно, че молитвата в духа не е еднотипна. Не е еднотипна. Тук не би се споменало тогава всякаква молитва. Разбираме ли? Ние знаем, че има молитва на ходатайство, има молитва и тя може да е родена от духа, да е повлечено сърцето. Бог да е вдъхновил човека. Помежду другото, сега това, което изживява моето сърце вече 4-ти ден е, че Господ подбужда сърцето ми, молитвата ми да бъде само поклонение и хваление. 4 дена само това правя. Нима свърта за друго да ме подбуди Господ. И знаете ли какво бих направил преди 15 на години? Щях да се върна към стария си репертуар, включително да се облека и всеоръжието физически. И щях да сбъркам. Защото ние трябва да бъдем чувствителни към водителство на Господа. Съгласни ли сте с мен? Ние трябва да излезем от стандартните си шаблони, от стандартните си кълъпи, матрици, в които ние имаме да, Господната молитва дома няма, тя е дадена, вие се молете така. Но понякога Господ ще подбуди сърцето ти да, както в моя случай, весел ли е някой от вас, нека, там не се казва нека ходатайства, не, то просто аз съм в такава фаза в момента. Така е при мен. 4 дена не ми повежда сърцето Господ към никаква друга молитва, освен хваление и поклонение. И ви казвам, чувствам се невероятно. Такъв живот има в духът ми. Такава радост. И ако знам, че ако отида да наклоня молитвата според моя ум, защото дявол ще каже, ти не си ма атакувал, нали, не си ма вързал, както едно време правихме. Помните, нали? Не. Един стих ще ви дам. В Псалмите 9 псалом, 3 стих казва, може ли да го дадеш тук? Враговете ми се дърпат назад, падат и гинат пред Твоето присъствие. Господ е достатъчен. Когато аз се приближавам към светлината, тъмнината да се обере круши. И тези 4 дена аз не се моля по никакъв друг начин. Това е днес 4-тия ден. Дори днес като станах, не усетих водителство да се моля, кой знае колко много и за събранието. Аз се знаех, че трябва да прекарвам време в поклонение с Него. И си пуснах отново тая песен, която чрез нея се покланям 4 дена на Господа. И ви казвам, толкова жив се чувствам, толкова напомпан, беде на езика ми да го обясня. Но искам да ви посъветвам да следвате духа, а не кълъпа. Нещо смешно да ви кажа, преди време бях го прочел в една книга. Толкова сме свикнали с кълъпите на нашето протестанство. Да, ние понякога казваме, ето сега католиците, православните си имат едни кълъпи. Трябва да знаете, че ние не сме по-долу.
Ние също имаме матрици и кълъпи, които си ходим в рамки. И Святия Дух понякога е ограничен. Защото ние го държим в кълъп. Той иска на нея посока. Не. Така е понякога и хвалението. 3 бързи и 2 бавни. Това е кълъп. Понякога Бог ще подбуди сърцето на водача на хвалението. Понякога може да се е случило да сменя проповедта в неделя сутринта в 4 часа. Господ ме събужда и ми дава съвсем различно послание. Защото знаех, като си лягах, беше преди време, нещо не е тамандан. Нещо, това слово не е за сега. И в 4 часа, много набързо, всичката презентация, словото Бог го даде. И ако аз си кажа, не, сега това ще си правя. Трябва да следваме духа. Смешно е, но е факт. Във Виетнам не мога да кажа кога е била войната. 60 и някоя, 70-та, някъде там да е била на миналия век. Да, грубо там. Да, значи 70-те години е миналия век. И толкова е свикнала църквата, ама това е истина, хора, чел съм го в книга. Толкова църквата е свикнала да се моли за момчетата в Виетнам, че войната е приключила. Войната е приключила, обаче църквата продължава да се моли за армията в Виетнам, а тя се е прибрала. Господ се е смял. И му е било тъжно. Това е кълъпи. Затова ви казвам, тук молитвата е в духа, но с всякаква молитва. Тоест понякога, да, Бог ще натежи някак с товар за някой човек и там ще се спуснеш ходатайство. Не ти върви друг тип молитва, нали? Сърцето не тръгва на друга посока. Стой си в това, което духа ражда в теб. Ама сега като мен, аз 4 дена летя от радост в мене. Аз не мога по друг начин да се моля 4 дни. Аз само хваля Бога и му се покланям. И не знам до кога. До кога той се реши. Та вижте молитвата. Тя е чрез духа. Нека да следваме водителство на духа, когато се молим, а не старите си кълъпи. Войната е свършила, ама ние да се молим за момчетата за армията. Няма как, хора. А понякога имаме навик да се молим с псалми. Да, ама има 5 вида псалми. И ние знаем, че единия вид е оплакващ се псалм. Там Давид се оплаква, стени му сърцето на човека. И сега твоето сърце, както в моето сърце в случая е пълно с радост, ако аз тръгна да се оплаквам с тези псалми, аз губя. Това не е псалм за днес. Нали успях да обясня това, което исках да кажа? Така че следвайте духа. Следвайте духа. Но молитвата, да ви припомня, е мощна сила, мощно оръжие. Молитвата е средство. Чрез молитвата се случват много неща. Извадил съм ви на слайда 5-6. Първо факт е, че ние се молим, е акт на смирение. Нали? Ние се смиряваме и разчитаме на Него. Защото гордият човек не се моли. Той сам се оправи. Но смиреният човек започва да се моли. Чрез молитва ние общуваме с Бога. Изпълване с сила, нали? Как когато прекараш време с Господа в молитва, излизаш от общението с Него, бая на помпа. Различно е. Изгражда и нас. Молитвата изгражда тебе. Ходатайството ти ще помогне на друг, но молитвата изгражда тебе. Особено молитвата в духа. Нали? Вие, възлюбени, като изграждате себе си, молейки се в Святия Дух, пазете себе си в Божията любов, Юда 20 стих. Когато аз се моля в духа, изграждам себе си. Ти трябва да се молиш за себе си. Аз мога да помагам, но отговорността основно е твоя. Амин. Ние се променяме в атмосферата на молитвата, нали? Един миг в присъствието му. Благодаря, че си извадил стиха. Един миг в присъствието на Господа много неща променя. Влязъл си поотчаяно, мърлушен малко или пък разневен за нещо, влизаш, прекараш време в присъствието на Бога, гледаш Неговата слава и това те преобразява в същия образ. В един момент ставаш от общението, ти си различен.
Няма го стария борсук, който да се чумери и да мрънка. Има надежда, има радост. Почваш да обичаш. Преди малко си искал да хванеш павето, но вече си обичащ. Различно е, нали? Кое на промене? Той. А как сме го преживяли в молитва? И разбира се, молитвата облъсква врага. В името на Исус. И помнете, в Матей 21:13 казва: домът ми, а ние сме Неговия дом. Храмът в Стария Завет е материален, нали? Исус каза: разрушете го, след 3 дена аз ще го съградя, визирайки тялото си, но после Павел казва: вие сте храм на Бога и Божия дух живее във вас, вашите тела. Ние сме храма в Новия Завет. И този дом, този храм ще бъде наречен молитвен дом. Това е най-естественото нещо. И молитвата е много многообразна, много многолика. Абсолютно. Разговор, размишление вътре в теб. Не фокусирай молитвата само до заключване на вратичката, там да си кажа репертуара. Не! Онен ден бях на риболов. Прекрасно време с Господа, казваме. Прекрасно време на поклонение. Самичък, нощно време, красота. Аз и той. Даже и риба хванах. Тя беше бонус. Тя не беше целта. Като се спуска към язовира, каза: Господи, дай ми хубаво време с Тебе. И разбира се, няколко риби. И той ми даде. Но спомена от този риболов е общението с Бога. Толкова красиво. Толкова прекрасно. Даже 2 колеги дойдоха, общувахме се с тях. Те питаха за Господа по една визитка на тях. Не съм ги търсил, те потърсиха. Просто Бог е велик. И искам да завърша. Мисля, че е последен слайд, да. Всичко, което на мен и теб ти трябва, го имаме в съоръжието. Всичко. За да надвием и да устоим над всичко. Чрез колана на истината ходим в свобода. Така ли е? Истината ни прави свободни. Чрез правата на нагръдника ще имаме мир, че сме праведни. Стабилност в сърцата си. Обути с благовестието на мира ще стоим непоклатимо сред трудностите. Ветровете ще духат, вълните ще залитат, ще ни атакуват, ние обаче сме стъпили здраво върху Евангелието на мира. Чрез щита на вярата и чрез шлема на спасението, надеждата, ще гледаме с надежда към утрешния ден. Изповядващи Словото и пренасяйки молитва към Бога. С очакване, че Бог ще ни даде победата чрез нашия Господ Исус Христос. Чрез това Божие съоръжие ние ще устояваме и ще надвиваме над силата на врага. И запомнете, врага не е целта и обекта на нашия поглед. Почивайте се в Господа. Радвайте се в Господа. Като възникне проблем, чрез оръжието си стоим, заякваме в Него, предаваме го на Него и пак се гледаме Господа. Така се воюва. Не слизайте на територията на врага. Почивайте се над Него. В Господа. Амин.